Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на моите събеседници тук в студиото на След закуска, господин Светослав Георгиев, който е преподавател, и Елица Атанасова, която е участник по един проект, свързан с анимацията и така IT, може би да кажа, IT специалността. Изработен в детската школа по анимация в Велико Търново. Дано нещо не съм объркал. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Първо с няколко думи да представите този проект, към какво е насочен, каква е неговата цел и от кога го реализирате. Проектът е в действие от октомври месец миналата година. Сравнително скоро, нямаме година още. Идеята на проекта е да научим деца да правят анимационни филми, да навлязат в материята на анимацията от ранна възраст. Да. От кога съществува, първо да кажем, тази детска школа по анимация? Детска школа по анимация... Вие ли сте управител или вие сте само преподавател? Школата е моя. Да. Наша, бих казал, с приятелката ми започнахме ангажимента. От октомври месец съществува. Имаме студио, което в момента местим наистина на друго място, но си имаме студио, където провеждаме занятията. Имаме деца от 6 до 16 годишни, доста голям диапазон. Да, но... различен възраст. Да, анимацията не е това, което повечето хора си мислят. Доста е трудоемък и бавен процес, който изисква усилия и търпение, но е доста... методиката му е доста елементарна. И нещата, които могат да бъдат научени още като дете, могат да бъдат използвани в бъдеще. В бъдеще, да. Зависи в каква професия. Ами, анимация, графичен дизайн, да, дигиталната сфера като цяло. Да, аз това иска да кажа, че в дигиталната сфера. Да. А колко дечеца посещават или пък колко се включиха в проекта? В момента имаме 20 деца, като максимумът ни е 30. На 30 деца сме запълнени... Така, максимум капацитета, да, за пълване на максимум. И не мислим да го разширяваме повече, защото работим с малки групи, 4 до 5 деца в група, понеже няма как да обръщаме внимание на всяко дете по-отделно, ако са много деца, и трябва индивидуално с всяко дете се работи. Всяко дете работи по различен начин, с различна скорост, различни темпове, рисува по различен начин, разбира софтуера по различен начин, и няма как да седна да обяснявам на 20 деца едновременно. Да, по-камерен е много по-добре. То и специалист по образователната сфера казва това, че е по-добре. Добре, за да вникнем и да влезем в темата, този проект специално, за който сме се събрали и който само след няколко минути ще видят и резултата от него, ще видят и нашите зрители. Каква беше неговата цел? Какво трябваше да се изработи от децата, да се постигне? Ами... всичко започна много отдавна, още когато бях студент, осъзнах, че това, което научавам като студент, чаках да стана студент, за да навляза в анимацията, и осъзнах тогава, че не е нужно човек да чака до студентските си години, за да научи принципите на анимация, за да почне да анимира. Това, което те правят в момента, което научават, аз го учих в университета. Доста голям диапазон от време. Тия неща, които те сега ги научават, докато дойде време за университет, те ще имат една много стабилна основа. Не само рисовател на принципи на анимация, работа с софтуер, графичен. И би трябвало да са доста, доста напред в нещата от... отколкото студенти. Отколкото студенти, защото които пък, са тогава. Погледнато реално както бързо поколенията се развиват, технологичните, те вече техните знания са, може би, след година ще бъдат стари. Вече ще се бъдат надградени и нови. Да, да, всичко се дигитализира. Много бързо се развива тази сфера. Но, да, много професии отпадат за сметка на други дигиталните професии. Все повече просто и повече. IT сферата, дизайна, всичките неща излизат напред за сметка на други, които отпадат. Да. Добре, нека видим първото клипче и тогава ще дам думата и на Елия Танасова, която ще разкаже за нейното участие. Thank you.
към вас е въпроса сега. Какъв, колко души участваха, то всъщност видяхме имената, да. И какво, как е изработен именно този, с какъв софтуер, децата ли само го направиха сами, какво точно? Всичко, което видяхте и ще видите, е правено единствено само от децата. Моето участие е било само да ги насочвам и в това да ги науча как да използват анимацията, за да направят това нещо. Преди да стигнем до анимационните филмчета, сме изучавали принципите на анимацията, кое как се движи в околната среда, защо се движи така, как реагират законите на физиката, една топка, да. Като се тупне земята, как, защо отскача, колко е тежка. И всичко това, което са направили, беше идея на групата. Тя е от 5 деца на възраст между 6 и 8 години. Идеите обикновено идват, когато сме в почивка и едем ябълки. Се печем на дивана. Да, и здравословно се храни. Да, и си... идват ни разни идеи. И децата тогава решиха, че искат да направят анимация за околната среда, свързана с околната среда. Едно от момиченцата Цвети, тя предложи да направим... Беше гледала наскоро нещо за кръговрата на водата, дали филмче, дали нещо. И предложи тогава да направим за кръговрата на водата. Почнахме да се ровим в интернет, кое как се завърта водата, какво се случва с нея. И доста информация намерихме, гледахме филмчета, четохме и започна изработката на филмчето. Имаше доста... Ще представили тези знания визуално, с помощта на... Да, визуално. Направихме едно малко образователно филмче за кръговрата на водата. Като всяко дете взе участие в надписите на края си видя, имаше... Първо направихме сценария, после подготвихме текста за субтитрите, направиха декори, направиха всичките капчици, всичко, всяка стрелкичка, облачета, всяко нещо, което трябва да се движи, се нарисува, изразахме го, направихме го на декор, сложихме камерата, всичко движихме, снимахме. Това е заснемано или... Това е заснето и, с... Или в компютъра само е работено? Не, това е... Как точно се... В момента каква работим... Каква е технологията, да. Тази година работихме единствено и само с стоп-моушен анимация. Да. Това е анимация, в която един обект се премества леко, прави се снимка, пак се премества, пак се снима и като се свържат всичките снимки, се създава илюзията за движение. Чакайте, това не е ли в началото на киното, не е ли същия метод, който илюзери използват за предвижване на кадрите? Да, но горе, трябва да се направят десетки, стотици, хиляди, може би, колко? Много, много, да. Много кадри. Филмчето, което ще видим накрая или което работиха над него, имат над 1400 и не знам колко кадра. Заснемания. Да. Да. Много, до на чайките, беше. Които аз бях. На чайките, да. Ще ги видим, да. Да. Значи, отнема време това нещо, не е просто да седнеш... За ден-два да... Да, доста време отнема. Всяко дете трябва да е заредено с търпение. Обикновено децата, които са по-активни, нямат търпение да стоят на едно място, да рисуват достатъчно дълго време, да ги местят бавно нещата. Не са за не са за анимация, да. Затова и по принцип имаме пробен урок. Всеки може да дойде да опита на отворени врати сме, който да пробва да опита детето, родителите, дали им харесва, дали е за тях. Да. Много деца предпочитат по-активни занимания. Да, както казвате, пипкаво, трябва търпение и нервна такава здрава система, за да се занимаваш с тези неща. Да, особено древните деталчета много... Добавят на субтитри е много трудоемък процес. Също това с писането на субтитрите ни от нея може би цял ден. Защото повечето децата не... няколко изречения. Да. Така обаче, но като се замисли... Така изглежда всяк... просто, всъщност не е. Докато... Не. Да, другото, което е децата са между 6 и 8 години, повечето те първо започват да пишат, някои не могат. Знаят. И сядат на клавиатура, която до момента не са имали достъп с клавиатура. Повечето работят с таблети и телефони. И на клавиатурата с едно пръстче, всеки си подсказва, тук е буквата, тук е буквата. Але, страхотното е било направо удоволствие за тях. Да, доста е... Като пък е много познавателно такова всичко. Да, всичко е с образователна цел. Важно е да се научат децата, че могат и да получат самочувствието за това. Но тук нататък всичко е въпрос на въображение. Това си е техен продукт, техно виждане. Да, много е важно самите да си... Да са удовлетворени. Да си измислят, да си осъществят идеята, която искат да направят. Mm-hmm. Да бъдат подтиквани и карани. Нека да видим сега новото, другото клипче, т.е. второто. Колеги, добре. Само да пуснете, за да видим, да добим представа и за следващите така. Oh!
Същите деца ли са го изработили или други на друга възраст? Казахте, че не, има на различна. Деца са, имаме в момента 4 групи. Всяка група си работи върху собствен проект, собствен филм. Ще всеки си измисля сценарии, изработва си типажи, декори, абсолютно всичко. Сторибордовете, сценария, абсолютно всичко си е изработено от всяка група по отделно. Доста завъртане имаш и това значи, че доста пак кадри са направени, защото да, за да, да се достигне, нали, тази поредица, или как на ваш език да го кажа, това завъртане да иллюзорно да изглежда. Да, пак всяко, е имало движение, работа. Да, много зависи дали е бързо или бавно движението. Като филмчето като цяло е доста кратко, но е много сполучило, много добре се получи. Да. Добре, така ли са изработвани анимационните филмчета, които познаваме от миналото? Вие сте, нали, доста млад, но все пак аз в социалистическия строй спомням такива подобни анимации даваха и произвеждаха за деца. Подобна ли е същата технология или може би технически средства? Тази технология, която използваме ние в момента, стоп моушън анимацията, да. Тя съществува от около 1990 година, доста отдавна. А, тя съвсем нова, но... значи може. Да. Като цяло е доста стара, но последните, може би, 30-40 години навлиза по-масово. Има доста пълнометражни филми, които са направени с стоп-мошен. Това е много-много усилие, доста трудоемък процес. Всяка кукла, по-малко се мести. Принцип е, че е същия, както казахте. Принципът е същия. Използваме този принцип, защото това е най... Поне аз така смятам, че най-лесният начин едно дете да усвои принципът на анимация. Просто защото не трябва да се прерисува едно нещо 300 пъти, а просто трябва да го преместиш. Да. А не с възможности, които софтуерни пакети и продукти, програми дават без такова заснемане. Защото анимацията е в 3D особено. Да, наесен започваме да работим с 2D анимация компютърна вече. След като усвоят децата принципите на анимацията, може да прехвърлим вече на по-сложна материя. Та, който реши да продължи, ще се занимава с 2D анимация. Там вече става малко по-сериозно, да. Защото може да се конкурират с всичките реклами и университетски филмчета може, по да. фестивали. Особено, ако ми е интересно на децата и така натрупат от вас нужните знания, въображение просто дава голямо поле за изява въображението изобщо. Да, то е... И възможност на тези програми. Дигиталната ера, в която живеем в момента, всяко дете или има YouTube канал, да, който си поства филмчета. Всичко това допринася малко или много за развитието на едно дете. Така е. Аз мисля, ще и по тази тема да си кажем няколко думи, че все отричат новите технологии, изобщо и виртуалната, и добавената реалност, и електронното обучение, и какво ли не, но всъщност се оказва колко полезно може да бъде, зависи от това как се използва. Абсолютно. Нали? Това е моето, нали, мнение, а пък не знам. Няма как да живеем. Такъв е нашия век. Не можем да го спрем. Стигнали сме до тук като хора, като човеци. Единствено и само на благодарение на факта, че сме еволюирали. Нагаждали сме се към... Адаптирали сме се към времето, към технологиите, към всичко. В момента правим абсолютно същото нещо. Просто се адаптираме към новите технологии. Всъщност новите технологии се променят. Ние се променяме с технологията, да, и ние. Добре. Нека да видим сега и филмчето, в което Ели Атанасова е участвала. Bop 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 b
Пока! Ели, първо, защо тази тема избрахте сега към тези въпроса? Как ви хрумна изобщо това с чайките, с продаването, косопат, чесън, храна? Какво? Идеята... Първо се чудихме как да направим всичко. И затова написахме... Всеки казваше по една произволна дума и написахме думи на дъската. После започнахме да отхвърляме тези, които няма да ни послужат, и така идеята всъщност се зароди. Да, така се зароди. А как го изработихте това цялото филмче? Какво? Отне ни много време, около месец и половина. Месец и половина? Да. С рисуването, с всичко, да. Текста и абсолютно. Колко хора работихте и твоето участие специално какво беше в това филмче? Бяхме 4 човека. Аз рисувах хем и после като почнахме анимацията, местих едната чайка. Тази, която продава, или? Да. Всички имаш определено. Да. Тя така. Аз съм много интересен, наистина. Как ви е хрумнало изобщо? И чайката как има косопат? Да. Просто забавно интересно, наистина. Поздравления все пак за идеята. Благодаря. Някъде ще можете да го видят твои приятели? Показа ли го вече ти на... Да, във Фейсбук го има и може би скоро ще го кача в YouTube канала си. А ти имаш YouTube канал? Да. От кога имаш YouTube канал? От една година, мисля вече. Една година. Качваш твои клипове, които си засняла или... Да. Или си влогър, нещо... Не съм влогър, но... Още не. Да. Да. Има доста интересни филмчета. Какви идеи имаш за такива филмчета да направиш? Така, анимация? Ли са ти? Да, анимация да направиш. По някаква тема. Нещо в училище или пък в семейството. Имам някакви идеи, ама не съм много. Не съм много, ама може би наесен ще ги споделиш с господин Георгиев и ще ги реализирате сигурно. Така че, вие какво мислите за това филмче? Смятам, че много той е направо готово за... Как да се кажа, за излъчване в едно детско предаване. Страхотно е филмчето, даже много... имахме амбицията да участваме на фестивал, но има един фестивал за анимационно кино във Варна, но му стървахме сроковете малко. С конкурсен характер или как? Не бях сигурен дали ще ни вземат на сериозно като участници, понеже там вземат студентски филми и... режисьорски реални участия на анимационни филми от цял свят. Сме една група с деца, която се забавлява. Те са пак тип кино. Анимацията тип кино е, затова искахме да участваме, но изтървах сроковете. Интересна истината, малко несериозно подходих. Не бях... Вие сте били много ангажиран с децата и с... Да, знаех, че искам да кандидатствам и знаех, че на есен чак фестивала и си казах, има време и в някакъв момент сега накрая на... Като приключвахме, като погледнах и се оказа, че съм изтървал сроковете. Има ли следващо издание? Има всяка година. Всяка година по същото време, не в годината няколко. Филмите за участие трябва да са не повече от 2 години стара, което означава, че ние до година съвсем спокойно може да участваме. Се вписвате в регламент. Да, идеално ще бъде може да участваме в това филмче. Дай Боже и с нови филмчета. Вече там
доста по-добро качество за дигитална анимация би трябвало да може да кандидатстваме. Какво ти казват твоите приятелки и приятели за изработката на това филмче? Като си го показала на много хора, в YouTube канала той се върти, то се върти, какво ти споделят? Ами, те... Ми радват ми се, много искат и те да пробват да се направят такова така клипче. Така си мислех, че всички сигурно ще искат да направят подобно или пък да участват в такова. Да. Така че може би другата година ще има мои приятели, които може да се присъединят към нашата група. Да. Много им харесва. Много им харесва. Тебе, какво те, кой те запали или какво те запали към тази, как да кажа, необятна сфера? Анимацията и особено, както каза и господин Георгиев, наесен, ако започнете с 2D и 3D, просто ще бъде, то не знам, такава океан от знания и възможности да се изяви човек и да направи. Какво те запали? Ами, един път попитах тачи как правят тези анимации, той ми показа клипчета и ми обясни, че става много бавно всичко. Реших и аз да направя такова едно кратко клипче, което съм качила в канала си. И така... Още преди школата да посетиш? Да, да. Да. Ех, че не знаех по-рано да го покажем и да го подготвим, но другия път, да, и какво? И така и... се... Да, така се зароди всичко. Се запали. Да. Да. И сега, както ми каза, имаше идеи да направиш още и още. Да. Така че твоите връстници, как смяташ, за какво най-вече използват интернет пространството и възможностите на технологичните така програми, напредък, софтуер, изобщо дигиталните медии? За какво ги използват? Ами, баща ми е фотографи. Освен това, той по цял ден работи с компютър, както и майка ми. Те правят картички. Това е съвсем нормално и ти да работиш после с тях. Картички. Да, правят едни картички за едни коли. Такава ми им е работата. Иначе... Дигитални картички? Или? Да. Не хартиени? Не. Да. Иначе вкъщи си работим ние... Обработваме видеа и ги качваме там в една програма. Може всеки да си ги купи за някоя реклама или нещо друго. Снимки, видеа, всичко това. Да. iStock фотография. Да. Това ли? Да. Браво. Ти значи се запалила от съвсем малка, защото все пак аз познавам баща ти и майка ти. Знам, че са много добри специалисти в тази сфера. Твоите връстници за какво използват интернет? Пак се връщам на въпроса. Повече компютърни игри или искат нещо да научат, или четат, или само за комуникация между вас. Всички имат ли телефони? Да, и Инстаграм, Фейсбук имат ли? Да. Твоите слушат? Ами повечето използват за да играят игра или за да си пишем по Viber и така нататък. Така си мислят, не само за, не за анимация и за отражение, но повече за комуникация и забавления. Да. Да. Обаче ти можеш да направиш една компютърна игра след време. Ако продължаваш така, ми се струва с тези 2D изображения, спокойно може една компютърна, дори по-проста да се направи във вашето студио. Абсолютно постижимо е. Да. Технологиите стават все по-достъпни и по-достъпни. Софтуерът, с който работим, е специално разработен за деца. Няма ги на всичките професионални програми, падащите минута, многото бутони, думите, обясненията. Доста по-простено, лесно се работи, но полага една хубава основа, от която може да се прехвърли всеки после на по-сложен софтуер. Запалват ли се лесно децата по тези технологии? Какво е вашето впечатление? Освен, че наистина интернет сега няма какво да се лъжим, това е бъдещето. Ами, но... да, тя анимацията е навсякъде. Всеки ден, всеки, който си пише, праща по някоя емотиконка, като твориш уебсайт, светват банерчета, билборди. Навсякъде има анимация в днешно време. Да. Просто хората не го осъзнават, не го приемат по този начин. Всеки си казва... Защото го имам като даденост готово в телефона, но който го е направил... Някой трябва да го направи това нещо. От него. И... Тоест, хубаво... запалени са и е хубаво, че така могат да се получават много нови знания в Запава. Всяко дете, което има интерес към рисуването, към компютърните игри, към специално и към анимацията най-вече, се запава. Това е много
как да кажа, специфично изкуство. Да, не, специфично. И с не другите, по-специална аудитория. Да, по-специална аудитория, макар че вече е малки, големи, анимацията не е както едно време беше предимно за деца. Вече анимацията, доста анимационни филми има и за възрастни, които са... Да, има. Да, особено първо Шрек, може да, после... да, да, Шрек може да бъде гледан възрастни, аз до ден днешен много се радвам. Да. Всички тези филмчета, които излядат уж за деца, са подходящи и за възрастни и са много забавни. Хубавото е, че децата възприемат много лесно. С технологията, която ни обгражда в днешно време, благодарение на всички телефони, компютри, таблети, и децата приемат анимацията много, много лесно. Много лесно. Лесно се учат и за разлика от България, в скандинавските държави, анимацията е интегрирана там в учебния процес. Чрез анимация научават много неща. Да, аз това най-вече иска да кажа, че точно чрез тази анимация, чрез тези софтуерни продукти, така в едно електронно обучение плетено, да, освен традиционното и това, смятам, че ще бъде много по-атрактивно за децата да усвояват материала и който. Да, не само усвояват материала, но научават някакви и научават, нови неща, да, покрай това. Да. Като визуализираш нещата, по ми се струва, че е лесно. Да. Но, да, не, вие сте специалисти в тази сфера, просто така си го представям. Да не отричаме ели таблетите сега в училище, ами просто хората и всички преподаватели, и те да са подготвени да ви преподават с интерактивни дъски, с таблети. Да, вече имаме някои такива. Нали имате? Да. А така. Ама, в някои кабинети. В Сол и Милиан Стане. Да. Той е средно училище Милиан Стане. Но други не им разрешават и ги прибират. Да. Аз знам. Но съм, нали ти казвам, от това мнение ви казвам, че нека да влизат нови технологии в час, да, защото когато се използват определени цели, правилни цели и в определено време, няма да навреди. Според абсолютно мен. Да, съгласен съм аз. И аз съм съгласен с това. Добре, успех в следващите идеи. Много благодаря. Още деца така да научите вие и на теб ново филмче на есен. Да. Да представиш и да ми пратиш в Viber първото си филмче. Окей? Okay? Добре. Добре. Благодаря ви за този разговор. Успешен ден. Благодаря. Уважаеми зрители, продължаваме само след една песен.